Сега се намирам на една много красива част на българското Черноморие. И тя е Поморие. Водата, както се вижда, е много бистра. Сега съм се запътил по този мост, за да ви покажа едни красиви форми, които открих онзи ден. Сега ще ви ги покажа. Морската вода е много бистра. Там е пристанището. Този мост всъщност се нарича Стария кей. Сега ето под тези стълбички се слиза додолу. Сега ще сляза и ще ви покажа формите, които открих. Там се вижда една рибка. Ето тук започват формите. Ето тези. Това всъщност се наричат сталактити. Наричат се сталактити. Са израснали тук. Когато капи вода от тавана, от моста, водата е богата на калциев карбонат и варовик и като капи в продължение до много години се образуват тези красиви скални форми. Дъното се вижда. Защото дъното не виждам. Но ето ги въпросните сталактити. И там се вижда един доста голям. Много далече да се... Ето този го виждате като ледена висулка. Сега ще ви покажа гледката от края на кея. Ето е крайбрежната, е там по края. И това е красивото Черно море. Горе пече слънцето. Е там. Иначе това е целият Стар кей.
сега за последно ще ви покажа сталактитите, но след като изгледате това видео, лайкнете го, абонирайте се за канала и ще получавате доста такива видеа. И да, скъпи приятели, не си мислете, че сталактитите са само в пещерите. Както виждате, има и градски сталактити. И да, наистина така се казват. Градски сталактити, които... Но те се образуват значително по-бързо, отколкото пещерните. При пещерните сталактити 1 см израства на 100 години. Тези не знам точно колко, но този като там е поне 40 см. Ето го, да го видите хубаво. Той е поне 40 см и се образува в продължение на 60-70 години. И да, звучи малко, но така са градските. Ако беше пещерен, сега ще да е по-малко от половин сантиметър. Тези също. Този е поне 15 см, който виждате. Той е поне на 20 на години. Тук има малки. А пък долу има рибки и една медуза, която се е насочила към мен. Но спокойно, аз съм на дъски, така че няма да ме опари. Да ме опари, бе.